Ankara, Ankara, Ankara. Bine euro, bine euro, bine euro. Şengül, anne de sağ olsun, var olsun. Samet, yala karı gibi. Davay Samet, kapırsın. Samet, dar eu să se vezi totul. 100 euro, dai și fi zdrav. Ce crezi în foto? Show video, ce euro. Și da sa alunus. Te ce crezi? Azi n-am работа, аз знам. Леле, аз си, е? Каригала. Жиже. Леле, аз си, е, дарева. Чакай, ма. Сега? Ей, аз ще искам. Не, няма да плачем. Ще играем. Специално за мой важенак за бастрито. Искам хубав кичек. Бавен кичек. Карслама, я парсан, я... Не искам да плачете. Бен межеке. Мечо. Не искам да плачете. Оке, бен межек. Дансали си. Той е музикант човек. Алла рамет еле син. Буттер на оке самин. Ама, оке и да е. Северди. Семейството на Бастрито. Дарева. Семейството на Бастрито. Цялото семейство на Бастрито. 100 евро. 200, 300, 400, 500 евро, от леля си 600, 700, 800, 900, 1000 евро. 1000 и една голяма пара за викаче от Мечо, пачката Витин Хаят. Ние само че. Сега не можеш да вземеш пари. Единствено на сватба и на кола. Само от имаш трес. За тъй ще те развърваме. Братята, братята! Не си карай тира, брат. Мари музикант ставай. Бат, сега ще казвам. Братята, Севжен и Яшко,
Kaka Patka, Batko Martin. Yes. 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 Братята, братята. Yes. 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 Yeah. Сома, те са гранатажи, хера така. Те са гранатажи. Васе Карслава, Карслава, Карслава. Освен след сватбата, да говорим от тях. А, така ли? Я ще ръкарикала. Ама, кода ти? Ама, кода ти? Сърдим се на Рудито, не ми писа. 200 евро! От Расим, музиканта, той е нашата фамилия. Кичек, продължаваме за Расим. Обаръки с лица манка. Пирисе Мартин. 100 патка. 150 Мартин. 200 патка. 250 Мартин. 300 патка. 350 Мартин. 400 Мартин. 450 Мартин. Created with free version for non-commercial use. 500 пак Мартин. Кичека продължава за Мартин.
Care e ăla? Created with free version for non-commercial use. Created with free version. Created. Ai Tete, tete. Created with free version. Mă ținu, mă, că e în piesă, era zeca, n-a cu durdu. Veste euro, rasim, bă, hanem, că să jiviți, dragi. Sau că ce cosmac, să tete. Cot na praiș. Ce că e? Aș că e bun că te-a revat 20, 40, 60, 80, 100 120, 140, 160, 180, 200 220, 240, 260, 280, 300 320, 340, 360, 380, 400 420, 500 Arturo, vă-ți mă zanete 500 euro, că-s lahos 500 euro, că dacă lahos Aș că e bun că, check Тиха да стъпка с Севджан, докато пи вчера купи къща. По принцип, къщи като купуват, бомбони не едим. Дано банките да ги вземат. Бел химната с къща едим. Иначе във фейсбука се пускат, по един бомбон не пускат. Обаче. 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 Айде да почвам, после аз няма да издам винови. Тъй, от тези къщи бомбони не едим. Само едно казвам, на тази къща Белхим пусни нещо. Белхим, по един бомбон е, зала няма да фаните, ако е синец, зала фащат. Ама на къщи няма аванта. 100 евро, Севджан Фатмиш. 200, 300, да нас да взема, 400, ще ви покаже, 500, 600, 700, чери обратно, 800, 900, 1000 евро, Севджан Фатмиш. Ки чека, продължава. Соло, стоп, стоп. За най-новата къща Амстердам, най-новата къща Хезенфилд, Белхим, стоп казах, Белхим пусни по един бомбон. Другите снимат ги, ама бомбони няма. Иначе булките ако раждат, веднага в залата. Айде, няма да кажа да ги вземат банките, ама ако е възможно, иншалла я пснат. Кичека продължава за най-новата къща Амстердам. Стоп! Цуба! Цуба! Мечо, мечо! Морито! За срожбието! Мечо, мелиха! Мори срожбие! Кичека продължава! Thank you.
Дедото од Германија тука идвот Мечо. Дедото и бабата од Германија. Целата фамилија од Дојцланд. Дедо Амет. Дедо Амет. Баженаците, сестрите. Дедо Амет. Дојцланд. Аркичек. Аркичек. Фадис. Стоп. Аркичек. Стоп. Сомагал. Цялата фамилия казва дедо Амет. Баженаците. Окей, ма. Изход. Сестрите, баженаците, също на дансинга. Бабата са червената рокле. Не, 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 махни. Махни. Махни, ама са така. Saur. Спокойно, не са представа. Чак, прескоти, мога да се. На най-гиде, а това шутме. Спокойно. Спокойно. Ава, и си му панда? А бери си му? Тярен дар панда, и си му? Кон? Нанес нади ка, нанес. Нема да пускам ке чекам тука да идва на... Ай, ало. О, ка. За мојата фамилија тук од Русе. Ајде, Русе! Ајде за Горно Абоаново. Тај кака тај иска един поздрав специално за сестра си, за Ана, за Ана временна и ги нидвах не. Кичех од каката. Сезгин Анишка на Дасига. А ме да го се веде.
Vasile. Nani, tu mi-ai dat gheara, mai e bară pară de stâine. Nani, sovangi, stâine. Sovangi. Și ai gălă, șala pescă. Ești gai? E o datcă? Ești gai? Ah, sorry, brodă. Specialul za pratea do tău, chidea? 200 euro? 200 Bahtiar. 200 euro de la Qatar. Turkian Bahtiar. 150 euro. 150 Qatar. Marikin ca Shengula. De ziua e zdravă ca te gezarska crau. За дядо Катър иска Шенгюла. Най-хубавия кичек на оркестър. Орбитър! Най-богатия дел. Бут. Ама знаете, той има най-голямата къща. Няма да обикалят вътре духови. Има. Болук. Аллах верди. Нали, каригела, нали. Нама кена ти ловен съм. Гъргис. А, перен цела тут, кай, кзейн са. Саур тя, дам кал? Кала саур да тя? Сръкере то. Ти на броим. Панда вен. Ишала мен. Yes. Yeah. Ка, че си историята? Делото дарева 200 точки! 400! 600! 800! Хиляда. Кичека продължава за Нари, за шампиона. Да. Соло, соло. Печо, отпусти само малко, ура. Айде ти ми дори специално продължаваме. За бабата, за бабата и за делото. За бабата специално. И за делото. Отпусти се. Отпусти се малко, па на здраве и да ти е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, па на здраве и да ти е сладко. Сам барбарите. Ако може, Сашо Жокера. Айде кате. Сашо Жокера да доди тука. Тука съм, тука съм. Da-da-da-da.
Чакайте, има две фамилии сега. От женската фамилия. И дега, скъпи приятели, нека да бъде ползван специално за твоята фамилия. За Закито специално. Тасили... Думал до мест. Реминор. Ден, ден, сен, сен, mi familia si tu modo meste bossi sorale o la gizzi creste и за уйчото, за чичото, за ушко, за легото си место! Не правя си пари фамилия, не правя си си под пари сила, а маре до звания, не капай нови, не, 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 Забележка! А, така! Хиляда казахме, нане, каригала! Нане, пачката! Ще ви сам! 1200 и 400 и 600 и 800 2000 евро от дърдо и малко! Гледате ли ме, падате писени, вести да се мерите, нямам ти батери, не можете да бъдете на моето ниво, и само ми е да бъда новенето. Халитос! Гледате ли ме, падате писени, Халитос, Селверка, 100 евро! Нямам ти батери, не можете да бъдете на моето ниво, и само ми е да бъда. Гледайте очите се от мене. Във интриги. Всеки е роден с
casa. Po cel isplanere veće da nema. Joger, izvinjavam se mnogo. Dobar pevec si, živ i zdrav. Доволен сам и предоволен, но цели песни да нема, защото вижте какво става. Разбрах. До сега сме само фамилия и още 500 човека чакат. Нека да уважим и другите хора. Нека да уважим и другите хора. Знам, че съм прав. Пред шефа вода се не гази. От семейството на музито 100 евро. Беше, миле скучо. Бат беше още едно стол, бърза. 150 евро като ракефите скучо, ось жилкери. 150 евро като чанкос. Следващия, давай. Аника, Аника Сезги. Сезги, Рай. Yavaş. Sezgin tam. Birisi. Stop. Stoy 40. Stoy 60. Stoy 80. 200. 220. 240. 260. 280. 300. 320. 1000 mu kat? 1000 mu kat? 1000 mu? Дай! Хиляда евро като се изгиде, жив и здрав, са осун, варал сун, иди и кичек набързо! Гледайте 80 години, Ушко, ајде морда. Веднага. Сезги. Ушко. Веднага повирате. Ајде кај. Дикај Барис. 112. Бари ја важдај. Сашо. Зелка. 100 евро катар Барис. Зелка или не. 200 евро катар Барис. 300. 400. 500 музика за барито специално. Стави мази. Батерия няма. Няма ме грешка. Няма ме забележка. Ра-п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 а-
материя. Спите да земените, нямате материя. Не можете да бъдете на моето нива. И само ми е да бъда на умилено. И е да те не вляйдурира. Спите, спите, спите да земените, нямате материя. Не можете. Шестотин, седемстотин, осемстотин, деветстотин, хиляда. Хиляда и сто, хиляда и двеста, хиляда и триста, хиляда и четиристотин, ушко хиляда и петстотин, дай. На найма. Хиляда и петстотин, до 50 панда. Хиляда и петстотин. 1600. От войцето 1600 евро. Саусо, Баросо, синото БМВ. 150 евро като парнос е мружбие. Добавка.
Хайде, Мохамед! Бу Германия сана ярады. А! Сто! Двеста! Триста! Четиристотин! Пестотин! Шестотин! Седемстотин! Осемстотин! Деветстотин! Хиляда! Саусун вараусун! Чакай малко! Начахам сум! 50 евро за... Специално за Байрито! За рождения ден, да е жив и здрав моето момче! Един нови пазар с куки чек искам. Сезги! Сомагис! Михлиба! Айде! Мерише! От Бажарака! Сто! Двеста! Триста! Четиристотин! Пестотин! Шестотин! Седемстотин! Осемстотин! Деветстотин! Хиляда! Саул Варол! Бос, казвай, кой искаш. Сулеманчос, две могили САУ, 100 евро. Катар Дакос. Катар Дакос, 150 евро, САУ сум варо сум. Сто евро Катар. Ай, жена, САУ сум варо сум. Сурайски чай. Сао Варо Кардаш. Други, нещо за изпускане. Вътрешни. Дай. Ади Кесалис. Бардъм Мечос. Аметос Кучао. Тявел Мориса. Начи ди Кьомлис. Ани. О, Мечо, айде. Давай. А Керман, Катар Салис, 200 евро. Сао сум, варал сум. Мандар 200 евро. Катар Кенанчос, 200 евро. Сао сум, варал сум. 150 евро. Тоано. Катар Метин, ау моликос. Извинявай, уйте му, че 150 евро. Мечо. Ани, а Морис, ани. Морис, я лувката са губи някъде. Добре. Айше и Мишо, 100 евро. Айше и Мишо, 100 евро, Сао Сунар, Варо Сунар. Тоарам. Гошо, 100 евро, Сао Сун, Варо Сун. Мелиха. 200 евро, Катар Мелиха и Мечо, Сао Сун, Варо Сун. А кер Тоанал, Тоанал. За музиката 50 евро. Чакай малко, 100 евро от тебе. Музиката, ало. Ало. Ватка. Грррррр, горе гарате. Горе гарате. Сао. Гала. Варо. Мори. Ало. Ало. Извинай, ой тумче. 200 евро Катар Морис, Сао Сун, Варо Сун.
Анава. Бейхан. Стоп. Орхай, стоп. Саосун, варусун. Как это рехать, что 100 евро саосун, варусун? Акана, само за малку. Галин, Сашос, Мечос, Зинепка. Евко сакером. Женска родна, моята жена родна тука. Газ, бейхай, косо, коса запал. Эй, аз зарад вас вас съм дигнал тука. Бейхан, чо? Бейха. Бейхан, зарихал от кукана дикиза. 32 години. Айди, болеца. Две минути ми трябваше. Две минути да ти взема парите, пак са резерсто зелихата, ела. Ела, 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 ела. Ела. Женска род. Лудие. Ама, добре, не, без. Галин. Ач. Ач не вкусна манга. Ач, ча, ач. Специално за моя каенчо няма да има музика, само пари. За Евкото. 200. Евко. 300. 400. 500 евро. Гатар Евкос. Саосун, Варосун. Галин Емил. Галин Емил. Най-добрият от добрите. Ач качи ми Беков Чово да кажа о песни. Кони си у нас? Белгия, да. Асанчо, да. Асанчо има Севгил. Асанчо има Севгил. Асан има Севгил. 100, 200, 300. Саул, Варул, бърза момчето за Белгия. Саул сум, Варул сум. Иди кичек. Ало, гррррр. Зет си синко. Давай веднага, нямаш проблем, не си казала само името и презиме. Име и презиме. Полска косоли се говори. Румен и Надя. Румен и Надя, 100 евро, само съм Варлсон. Катарайдай, най-добрия, 150 евро. Бисер Аксел. 100. От Сулейман Лъчо, 100. Джейлян Гюнай, 100 евро, Саосун, Варосун. Така. Те смо... Катар Кимишка! 300 евро, Саосун, Варосун. Бимбоско! 200, Саосун, Варосун. Стоп, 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 стоп. Рррр, грррр. Веста и 50, 300, 300 и 50, 400, 500, Саосун, Галин, 500 евро, Емил. Марианис. Палесте, Сашус. Марианис. Айче, вече. Те. Тука си има род, Шишковци, тей, тей. Най-добрите. Айде, меч. Алио, алио. Thank you.
cu ce au stat eu sau sunt fără un sân. Vesta o leaca, na? Stoi 20. Vesta o leaca, na? Haide, Catiu! 100, 200, 300, 400, 500 sau varul, Cate, i se mergi tot tu! Se vdișca! 100! Mit, Cococo, 150! Oh, Ponchos! Sebanchos, 200, Coso! Dai! Zvezda! O, Maicu! Afet Canunus, 100, Germania. Nargula Rumene, 100. 100, Zvezda. 200, 300 euro către Zvezda. Sau sunt varul sunt, Dudușca, 150 euro. Se vdișa sunt, 200, sau sunt varul sunt. Nurie, 100 euro, sau sunt varul sunt. Afișca. 150 euro sau sunt varul sunt. Opa, stai. Sergean Toni, 100. Zoro Ildin, 100. Filco Gutka, Germania, 100 euro sau sunt varul sunt. Giro. 200 euro către Gilalcio sau sunt varul sunt. Mariane, Sașo, davai tisti. Haide, Mariane, 100. 200, 300, 400, 500. Dar Mariane sau sunt varul sunt? 250 de Cataritos. Catara... Aha, hai. 150 euro Catar Christus Germania, la Alcos, cu ceau de mi? 150 euro sau sunt varul sunt? Așa.
Hacker mor samo tano. Gunesh sto. Kon? Beldira 100 euro. Sau sun varu se baskutou. Fera Felipe 100. Vesta 300 sau kardash. Stop. Две могили има нещо род. Момчета, извинявам се. От две могили. От на Сахата рода има нещо. Ариманчо. Алима. Арифи. Арифи. Сезги. Гюралчос. От две могили Коса Шурна по Анам Мичел, чавале. Дюжихан Ферди. Ва. Avaati. Ani beti. Beti. Beti, yala buka yala. Ay ama. Hey hey. Ha. Hey. Hey. Na kero kaji. Tay. Vistiga. Za da svrshim pohova rabota. Iskam malo red, disciplina da ima. Da svrshim rabota. Не искам ни доволни, искам всичките доволни, всичките да имат поздрави. Не сме дошли тука на някой да правим интриги. Само за две могили продължаваме и специално. За две могили. После Сашо казва, аз искам. За две могили продължаваме най-хубавия кичек на Орбит Лер. Затова и то обичам. Фердис със съпругата си дарява 100 200 евро от семейството на Фердито да е жив и здрав. Мишко Бонка, две могили. 150 евро, Мишко Бонка, камера чек. Мишко Бонка, две могили, 150 евро. Да са живи и здрави. Севгин Зейра. Севгин Зейра. 200 евро. Да са живи и здрави. Каригана. Ашим Виждан. Ашим Виждан. 200 евро. Да са живи и здрави. Ферди, си му тирнен да навер, тирнен. Аха, бери му арифага. Бери му арифага. Фера така, кичек, намагат парас. Кичец ман. Са всички две могили. Айде, хаба сурна. Нови ги молел. Качало са две могили. Калена чер са музика са. От семейството на Ариф, 200 евро, да е жив и здрав. Сао, Варо. Амет Зинеп. 200 евро, да са живи и здрави. Синан Айлян, 200 евро, да са живи и здрави. Двеста евро от
от Гюрал 200 евро, да е жив и здрав. Аливан Катиела, Яла Кати, Каригела. Ем чачус хасе мак. Сума агеса. А че? А, Фератос му агеса. Фератос му агеса. Еркеш му агела Фератос. Ким? 30 години, брат, Ферат номер едно шампиона на Европа. Само за него ги специално от Алиман. От кой е братовче? За всички от Бело Гили! Една голяма пара за ви каче. И така, поздрава само за Бейтин, у Барвало, у Триенгалиус, от Пела, нека да е жив и здрав. Айде! Само за братовчерите и за цялата фамилия. И за две могили специално. Сваре калас лес хер ферата газ. Ога ти за анда мачала. Ще продължаем. Осемейството на мое братовчет Алиман. Алиман Ашми, Йорган. Колеги, ми. 250 евро от Алиман Ашми. Амиш Нарги... Надив... Назифе. 150 евро, Амиш Назифе. Две могили. А, чекам. Емо... Заги таки, дяма маги се. Сардата не осълни. Чакам, ако. Добре. Пино, фейшън. Дарева. 200 евро. И другата седмица в същата зала правим сватба на малкия Айханчо и неговата съпруга. От името на Пигно и Анита, ако някой сме заправили, извиняваме се лично, категорично. Заповедайте другата седмица. Петък. Петък, петък. Петък, тука сме, на същата зала. На първи. 200 евро дарева съвместното на Пикното. Да е жив и здрав. На 1 юли Бати Пико прави сватба. Канени, неканени, поканени да всички да заповядат. Биби Кослена. 200 евро. Морагажо, морагажо. Мемета, а ви? Спокойно, бе. Солайс. Специално. Само за закетата иска батемо. Фади. Само за закетата. Фера така. За майката на Пинко. Фадис. И за закетата. За закетата специално от Демогили. Също така за Бонка и Мишко от Демогили. Дойшланд, Мойшланд. И за всички. Агиви Джанер. Аманине. Мине, мине, баба, баба, чука, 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 Бачева.
Ачо дрифта 150 евро. Маги макер сака. Между нас е сгизов, я да. Мето магелол се. Половината повече от половината са две могилча. Обещавам, идите, ако направя много пари, ще купя къща от две могили. Ако направя, ама и ще лада направя. 250 евро от моя приятел се сгин. И Зофието. Кадър се вдими. Е, а кана се вдими, знам една жена. Се вдим, ай чан 150 евро да са живи и здрави. От семейството на Кескин. 200 евро! А Санчо, едно 100 евро да е жив и здрав. 150 евро от нашия зет. Амаръжа Мотро. Гюлен. Гюленчос. И специално за малките принцески. Кай гело ка... Кога, кога, кай гело? Желат! Бичал са лапани па шванди, ама то сват нака, няма да те връщам. Е, вот ски навела. А, наръщам му келата да те взема. Стъра от калинки, малинки, желат туи! Да са живи и здрави! Хо-хо! Бягай! Хо-хо! Сузана, 100 евро да са живи и здрави. Тефик Бос! Тефик Бос, 1-200 евро да е жив и здрав. Сина Мелиса, 100 евро да са живи и здрави. Обортак, Беос Понис. Беос Понис. Генес Литви е 100 евро. Камера жи, чек. Вахта вече, мама, да? А, че не успок. Кати лек, пламена жена. Муникос Севдия. Чао ли, камера на че селото ми е да. А мен, ака ти качк на чекера са. Малко настрани, по един, по един. Добре бе, чакай малко, чакай, виж, дарема чек. Кака, Катар, кога Катар? Муникос Севдия, още едно 100 евро. Беос Понис, още едно 100 евро. Уанава Саба, Керман. Уанава, Алтрай. Абано, 150 евро. Манис Абанова, 100 евро, Саосон, Варосон. Нуна. Батицо, 150. Силва Мердин. Силва Мердин, 100, Саосон, Варосон. Давай, давай, пари искам да виждам. Росанеско, чао. Аделинчо, 150 евро, Саосон, Варосон. Светла има бед 100, 200, са 8 варосно, давай следващия. Каста, Еркане 200, са 8 варосно. Мечо, гумажията 200, са 8 варосно. Себа отиска, опа, Айнури 100. 500 евро, като Себа отиска, чао, са 8 варосно. И так из, давай. 100 евро, като... Айжан. Ай, дънгъл! Ама, ей! Сашър Тросъл с пана карата. Ай, дън, е бил дън. Тъй, готка, ва. Давай. Асан? И се видиш 200? Сашър. 150 евро. Сенка и Айхан Германия. Давай следващия. Манико! 100 евро, Катар Маникос. Сибел Нурхан. Сибел Нурхан 100, Саосунар Варосунар. О, най-добрия. Кон? Малки е един и неговото семейство. 300 евро, Саосун, Варосун. Морката, 100, малки е. Сибел Максун 150. Сибел Максун 150, Саосун. Сабирко се види 100 евро. Германия. Креми. Креми на Митко. Рода 200. Саосун Варосун. На 9 юли на 100 лайк Кремена ще прави. Годеш за сина си. Трябва да сме там, за да подкрепим новото семейство. Задължително. Подкрепата е задължителна.
На чушката. Семейството 200 евро Саусун Варусун. Чакам пари. 150 евро Цехан. 150 евро Цехан. Давай следващото. Стоп. Катар Зели Халютфис Кибур. 400 евро. А който иска да играе в дясно, който не иска в лево. Емрата, 100. Сибел, 100 евро Саусун. Севдиш Ахив, 100 евро Саусун Варусун. Давай да вижда пари. От Шопа, Разге, 100 Саусун Варусун. Камил, Сабиха, 150 Саусун Варусун. Стоп! Не, първо продължаваме. А, първо, да. Наской Петри, 100 евро Саусун Варусун. Тарлио, 100 евро Саусун Варусун. Гери, Кибор, 200 евро Катар Моника. Violin Mionica 200. 20 кучаво 100 евро Саусун Варусун. Катар Джони 150 евро Саусун Варусун. Халес Авела и Далса. 100 евро Саусун Варусун. Давай. Айгул Али 100 евро. Абано. Катар Салим 100 евро Саусун Варусун. Абано. Виждана 150 евро Саусун Варусун. Бишо Барзака, 150 евро. Саусун Варусун. Катар Айтена Нетко, 150 евро. Саусун Варусун. Хали бекне, Кутмира Наки, Чецика и Магеса бекне в лево. Силва, 100 евро. Саусун Варусун. Сабри, 100 евро. Саусун Варусун. Аблано, Сулейман. Жокера, 200. Саусун Варусун. Отодор, 100 евро. Саусун Варусун. 150 евро Тодор. Извинявай, брат. Гюнер Северина. Гюнер Северина, 100 евро Саусун Варусун. Полско Косо Григорий идва. Чакам, 150 Саусун Варусун. Продължавай. Айтен Махи, 200 евро Саусун Варусун. Давай, моето момиче. 10 и 150 Саусун. Чопър 100. Чопър 100. Да са живи и здрави. Ташун Косапа, 100. Амет, со, Саусун, Варусун, давай следващите. Пари. Мечо и Мелиха, 100 евро. Казах, който не иска да играе в ляво, който ще играе в дясно. Тъй. Алтан, Цедри, 100 евро. Продължаваме. Чакайте малко, не бързайте. Алайдин Гилтен, 100 евро. Валя Алтан, 100 евро. Мечо Джебри, 100 евро. Саусун, Варусун. Айде, приятелите! Айде сега! Гледате ли ме, падате в истерия? С мене да се мерите, нямате батерия. Не можете да бъдете на моето ниво. Писано ми е да бъда номер едно. Гледате ли ме, падате в истерия? Можете да бъдете на моето ниво. Писано ми е да бъда номер едно. Гледайте, учете се от мене. В интриги не губете време. Всеки е роден с късмет. Затова съм винаги най-отред. Физик е психърска майор. Чатлаем, патлаем. Йок везде грешка, йок забележка. Месьон тари кати, Карина бабу гати. Живи на бамарке, на нема дубликати. Нямаме грешка, Зайдар. Нямаме забележка, Зайдар. Нямаме грешка. Нямаме забележка. Йок грешка, йок забележка. Айде! Яса! И за Санева специално! За Махия Фриц! Лати да те! Лати да ти! Айде! Яшава Жокер!
niște prieteni te. Haide. Vieta pieni me, para de visteria. Vieta se merite, neama te bateria. Ne moșe te dama de te, na moe toni bo. Visa no mie da banda no mere do. Vieta pieni me, para de visteria. Vieta se merite, neama te bateria. Ne moșe te dama de te, na moe toni bo. Visa no mie da banda. Hai bate. Vedeți o cerințe o bene. Vă fi trighine cu pete vreme. Ce chiero de nu scăzi pe. Zatova să-mi vină ghina iute. Vizi chepsi căsca în ior. Ceaclăiem, patlăiem. Ioc viz de greșca. Ioc zabeleșca. Haideți la Italia. Carina va bugati. Živina va mangera, nema duplicati. Njama me greška. Italija. Njama me zabeleška. Čao, Maroka. Njama me greška. Njama me zabeleška. Jok greška, jok zabeleška. Prodržavame. Prodržavame. Opa, още 200 точки за Сашо Жокера. Че и за Санева. Да бъде жива и здрава. Дай да пате на музиката и да си говорят. Айде. Я съм е газда легендо. Аз съм и на гласа после. И аз съм. Цак, цак. Рака, дага. Няма ме грешка. Няма ме забележка. Няма ме грешка. Няма ме забележка. Йок грешка. Йок забележка. Да си живи здрав, брат ми. Начека на Акера, пара с мангена, зокери с мангена. Продължаваме, не мърдай, не мърдай. Сашо, продължавай, пари няма да взема. Продължавам. Само за Жокера. Значи Нела Ачала последна. А? Ти. Ова, чила, дикена, дикена. Айде, айде. Нела 100 евро сало. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя максимално. С мене да живее уникално. Господ ми даде златна жена. Тя е моята дясна ръка. За нея ще работя максимално. С мене да живее уникално. Ти си мъж мечта. За всяка жена. Име си за всички хора. Най-добър баща. Ти си мъж мечта. За всяка жена. Име си за всички хора. Най-добър баща. Феста. Мировни, гергяс ма патрони, с песнингяс милиони. Опари зой, ко се фига на мера, ми му казени мила. Господ много ти е дал, имаш много капитал. Ти си гордостта на нашите деца. И за мен си всичко, всичко на света. Щастлива съм, че аз съм твоята жена. Яшко Салежо! Яшко Буретон! 200 евро! Катар Яшко Стебие! Номер едно! Йес! Се видим и дам свой 50 евро, сао съм, барал съм! Лей, лей, лей! Лайте на мина, не, а не! 100 евро, сао съм, барал съм! Я съм е газда за твоята принцеса. Полико, дървени, стой ти ли се. Папе, 200 евро, сао съм, барал съм. Господ ми даде златна жена.
Unija maksimalno, s mene da žive unika uno. Gospod mi dade zlatna žena, tja je moja da razdraga, sa gašte rabotija maksimalno, s mene da žive unika uno. Ti si možnečka, Orhan stoj 50 euro sa osom barozu. Nečko, 100, primer si zna, 300 euro katar večko. 100, ava e. Ostavam te da dišaš malo. Majčeka, bo kada me gibetis? Da, da, da. Znači, aher. Jer je Amičus. Razbiram. Zul, kjer je skučao 100 euro sa osom barozu. Aka, me ake, romu bete i ka ajo të mingi. Stop, cilet me sauru paletur. Nako, kač, ama të mena 4 čovjeka ka te kojeg manuš. Nisa li se obrazevat? Dik so kjer na kana ti zinu dinis. Dobre den pješno, cilet u menem ka paletur. Sar ti kjeras. Sar ti kjeras. Ama dobre den, i jaz brzo. Može mu ti kjeras nešto. Prvo to nema dišenje. Cilet u menem ka paletur. Един по един и двайте да свършим работа. Искам на всичките да огаждам, ама и вие ми и правите на мене. Аз не искам на емката и кайкест ходите с кера. На мангалото ме да. Един по един ме, брат. Виж сега, наредихте съм. Който само ще се вари. Колавир мачен, бе. Хан пен, 20 хиляди евро ляла ли ми сказала. Абе, хан маса, мангенички дес. Скечена. Жена че не кажа, Антоменко. Аз ви знам всичките. Но обаче имате интерес да стоите тука. Който ще дарева? По двама, по трима. Дареваш? Искам да искам поздрави на всичките. Саша Жогера тука. Орбитлер тука. Е, за кого фърлест? Не те познавам. Фърлест? Не те познавам. Е, защо? Аз искам всичките да поздравям. На Йомка ти, Калески ти кера поздрав, Колески на Тана кера поздрав. Аз искам всичките да са поздравени. Браво на спикера, браво. Таман. Малко назад, бат Сашо, малко назад, един по един. Дай старт ти бе, брат. По-грамотен си, аз знам. Ким ден, ба? Асен ден. Юлиан Ерданов. Юлиан Ерданов. Кардамски банди за всички чакащи. Агамдан. От стражите за забяла специално. Кардамски банди. Най-добрите, най-добрите. До сега Марем Шоро, Вало по Шоро. Сто евро от семейството на Батил Хам. Ще ти направя, чакай малко секунда. Ава, че, Димитар, мани. До сега Конуштум, онар също тук правят. За всички белечани! Лето аз ти е Сашо Айжан! Продължавам ви жокера за всички чакащи. Искат Сашо жокера да те... Има време, спокойно. Има време. Време има. Успокойте се. Искам да поздравя всички даряващи. Ама искам ред. Ред искам. Специално за стражица от Ружито и от Ана. Айхан, Айсел. Айхан, Айсел, Анало. Скоро. Barita cierca, miro mi, quiere la meche pende, requinti. Barita cierca, miro mi, quiere la meche pende, paro requinti. Valen chavani,
8 000. 100 GR са 100 евро от семейството, да е жив и здрав. Другия 100 GR са по-големи, е. Ага се, още едно 100. Моя приятел папито, да е жив и здрав, още едно 100. Народите от приятела е Жан. От народите от приятела е Жан 150 евро. Да са живи и здрави. Сомагес. Ценово. Още Севгю Мериха. Още едно 100 евро. Кичека продължава за стражица. За стражица. Кардански банди яко. Тромпети, бромпети, коти, маритони, маритони, всичко яко. Рапапа, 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 шаста. Да стражи за спечало! Яша! Яша, папи! Bunları kandıramazsın. Lazım alsınlar seni evine. İyi sabah olsun, iyi şasam olsun. İn açtı, ne oldu da sopra etti. Çaka bak sen. Ajana da idvatı ko. İskat Ajana. Saçeski Ajana. Daha kakar edeceğiz. Akkat Ajana. Amar Ajana. Saçı Ajan, dare var. 100 euro, kamera çiçek 200. 300. 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, кичека продължава, продължава. Специално за семейството на Сашо и Айжо. Сашо за Утрех, и чека продължава! Айде, Сашо! Казахме Саша Ежан 1100, 1200 от семейството на Саша Ежан да са живи и здрави. Имам и тук една гостенка от Утрех. Бирас. Бизим Аблам, бизе ярдъм едери. Не лазъм са, ерше ярдъм едери бизе. Ла. Евки вистери, бери ми я на магиласи. Салай Хико. 150 евро от семейството, Аблама. Кажу. Ерик, долу, добре си. Салава. Таман такси. Ангелчо и негота Илдъска. 150 точки да са живи и здрави. Зукерчо, Санила, моя брател. И за фера така, само за фера. Той това е стимулът на оркестъра. И на той да се отлаши ги нареждам така, да видиш как е. Вместо да седа, идва ти под мама. Идва.
bilă în Amsterdam, Capriz! Carigala! Carigala! Za še bilo na Amsterdam magazini, Capriz, veri ga magazini. Za Capriz specialno. Daj oborotnije. Ajde za Capriz. Hraniteli magazini, veri ga. Čala Evropa. Idi ga. Ajde. Za Capriz specialno. 50 očki na čalo. За най-оборотния! За мети специално, за мети! За мети специално! Хайде! Чао! Чао! Пау! Пау! Хайде да се бага! Соло! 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 Верата казва, верата га казва, ако мети сложени до 3 дена, ще свирим без пари, я ще викам без пари. Верата га се вирите. Обещам. Е, сега казвам. До 3 дена. До 3 дена. Не, 3 години, 3 дена. Ја пажес. Дерби, евро и играем. Метин, 250 евро, те жив и здрав. Пича га продолжава за Каприз. Ајде Каприз. Камен. Оригинално за Камен продолжава. Каригара, каригара. Шампиона на Амстердам и чека тихата стъпка, който взима къща, без тя хели сукал. Сър пела пипина га, Каприз Лескер. Али мага от тук. Мърито, семейството стъра да са живи и здрави, а от една и утре, сто! Монотранс, монотранс, още едно 100 евро. Потихо, колеги. Германия, Хамбург, Панчос, още едно 100 евро. Рейган Дарева. Аче е бутов. Рейган утре. 100 евро. 100 евро целестата на Рейган. А вас кеяме на мина барното ми ги. 200 евро от семейството на Боса, да са живи и здрави. Зая специално. Тюркян, Сиса, 100 евро. Пале Илдус, 200 евро. 150 евро, катарски. Стоп, стоп, стоп. 6, 6. Тъй, чакайте ма. Аче не мога, но велаки. Нема да стане така. Утре всички ще направим сватби и нищо не гледам. Малко настрани, малко настрани. Цилет мене в Капалис. И до Савела. Сам, а че ебка, спокойно. Самир. Малко настрани, иди по един, идвайте да свършим работа. Идвате всичките, не може да правим нищо. Нямам сили. Самир, акера, кола даме на палто. А, калата казе. Добре, добре, сори, наръщна акера. Малко настрани, искам един по един. Искам да ви поздравя, не е като овце да фърляте и да варите. Искам на всичките да има поздрав. По една минута изчакайте, бе, по една. Защо идва ти на куп? Утре ще кажеш, ама се фърлих парите, нямам поздрав. Аз не искам непоздравени, искам всички поздравени. Самир, моят приятел, дарява, две могили. 200 евро от семейството на Самир, Белгия, да е жив и здрав. Кичека продължава за Белгия. Специално за моя приятел за Самир. Ивейсо, Ивейсо.
Bekiri. 200 euro kadar Bekiri. Opa, stop, Samir, ne zanetim, opšto istinu, tam. Opa, kaš pečalno kadar Samiri. 100 euro kadar Yüksel Deriye. 150 euro kadar Hüseyin Bahri, 150 euro, 200 euro. Sağ olsun, var olsun. Koy dostum uç. Pepe, 150 euro, sağ olsun, var olsun. Sebatka, 200 euro, opa, 100, 200, 300 kadar Sebatka, sağ olsun, var olsun. 100 euro kadar Borko, sağ olsun, var olsun. Dida, 100, sağ olsun, var olsun. Çakan pari, çakan pari. Kadar altına 250 euro, sağ olsun, var olsun. Pencho Mihlivan, 100 euro. Opa, Şkot, pari çakan, ben aysiyon, beyti. Давайте. Поздрави от ляво и от дясно. 100 евро. От Маги. Опа. Денис Катар Бейхай. 200 евро. Сао Сун Варонсу. Сана. Маги Пет. Ва. Катар Магис. Metin, 100 euro, sağ olsun, var olsun. Ot Nurten, 100 euro, sağ olsun, var olsun. Bana, Sibel, Sabriş, 100 euro, sağ olsun, var olsun. Sezgin Teno, 100 euro. Elis Berhan, 200 euro. Arigato. Katar Akivi, Kosoğlu'z Mağdaşı, 200 euro. İdin pozdrav. Ben laga. Alo. Pari, pari. Govori se za pari, nisa govori za... Grrrr. Sevdiş Ferhat, 100 euro sağ olsunlar, var olsunlar, Civetov Türkiye, Zimahasi Kışta. Kernal, ne bu Türkiye'de? Ne ki diye şunca mahvediyorsun. Na kerna, na kerna pes. 200 euro kadar kalos, Diana sağ olsunlar, var olsunlar. Aa, dekla kana çabet anavat ki Linda karşı istedi. Yüksel. Kadar sonra otuz. 100 euro sağ olsun, var olsun Muratçov. Opa, kaka kadar. 100 euro kadar. Va. Kadar aydın kayım kadar. Ahcan kay Sametço sağ olsunlar. 200 euro. 200 euro. Sabri. Sasilo. Ayhanes Valos Kutalok Portugalya. 100 euro sağ olsun, var olsun. İlhanes Valios Kuchao. 100 euro sağ olsun, var olsun. Sunis Altına. Germania 100 euro.
Că trebuie să vrei că 150 sau 100 vă rog. Iuliane, hai de uite. Ai hane să e Melisa, Germania. Germania, 100 euro sau 100 vă rog. 300, 300 Catar Iuliane, 100. 300 euro sau 100 vă rog. Asta ne, desi. Gub. 100 euro Catar Asencios. 100 euro că trebuie să amit ce-mi bota. Sau sunt vă rog să... Vitac... 100! 200... 300 euro că trebuie să... Vitesc! Mamnica! Отпочини малко, бе, отпочини, бе, дядо. 100 евро. И свет детелина, 100 евро, бяла. Севдюко Мергюл Абланов. Мика Лин, познавам го, алима. Каригала. Тука ти ела. Чакам. От моя брател, само за колегите, само за Мерцедес, само за всичките колеги. Една голяма запара за Викаче. Кимбо Бехан, Бехан. Бехан, Косово. Катиела. Йобрай. Косовски кичек. Фератага. Фератага. Косовско. Чек. 200 от Баженака Сунай, 200 от Миви, 200 евро от Баженака Ким Баженак, Ким Баженак. Сунай, Сунай Баженак, Руди, Сунай Баженак, 200 евро, Миви на Казан, 200. Го спирам, защото го обичам. Не искам, а той много играе. Той днеска са баят межик. Мой брател, Панчо Алвенка, Ситка Гилерка, брат му в България, 100 евро. Данки, добро, да. Панчо, малката Алвенка. Катар Шампурен, Катар Вилдара. Руди, да ке сама? Шампури, Вилданка, 100 евро. 150 евро, банан турбото. Малката Алвена да са живи и здрави. Слабава. Катиела, Жамотре. Жамотре, Каригела. Косово, визи Жамотро.
Tristan. От семейството на Макито. Согаче се слагат. От сина на патрона. Татар Макиско. Печало. Най-красиве. Сава олсун етмеешик. И за Галина Аурито. Япма. Галине. Сватовете. Бирновара. Свате. Тъй. Бебето бърза, сунал. 100 евро, да е жив и здрав. Аче не бъкакан. Успокойте се да правим работа. Успокойте се. И аз искам да свърши. Ва, точно така бе, брат. Правилно. Каригана, Вехан. Кона вела? Ту баш мади си нама калан прибрачен. Ва. Арчене, успокойте се, ще правим работа, брат. Няма проблем. Тук сам да вземам. Ще вземам. Само вземам. Бехан. Бехан, каригала паш удаст. Удаст ни кела тут. Бехан, зей раз семейството даряват. Галина Аудиту. Бехан, зей раз. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 евро, 800 на Бейхан, да е жив и здрав. Сао варал, кардашим. Кичек, Бейхан иски меманга, аз искам. Комшията, Бекир Туи,
Още едно 200 евро да са живи и здрави! Благодар Косово, да. Фарчат, брат, не мога да кажа. Виж колко хора чакат. Ич селеминар, бе един сал да ми взе, бира си ярда ми, цитар бана да. Е, те летят. Никито бързо утре на работа, той коли беси, Никито, съпругата си. Стой, брат, е жив и здрав. Арче не бъкакана, стой. Бе, ханага, тедън да ресима, хайк да дарева. Давайте, Каригана. Кой ще дарава тук? Стоп. Утре, вие не маканите на вашите сватби, ще ви наказвам. Стоп. Пепе си гопил царе спича. С лайфой, малайфой, не мисли, че ще не обижда. Стой, бро. От Росе, чо? Приятели на Руди, да е жив и здрав. Каригана, хаулис. Ва, мега мангатки, со манги са. Сей манги са. Акен, ач, топ. Сей зи манги са. 20 евро на шпикера. Една голема пара за ви каче. 100 евро, дарева. Ферата как ел се мурна, ферат. Еркеш, еркеш ферат истер, бенда ферат истер. Ке обу ке же е, деде? Сей талава манги са. Каратър пена ди е и ватър. Адж пена ми дали са ти чие. Шукар. Данчо, ба Данчо магазинира 200 евро кака се вдишка. Комшиите. Вади фамина, още едно 200 евро. Ачо? Ао, ачо? Парас, парас, а ние знаем, че там. Ферата как иска, че човек да правим. Дай ти кичек на ферата го. Во, не абсолютно. Шоу! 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 Фирго Ванеса! Вечо! За Сашо Бандъжи продължава кичека! Айде, Сашо! Още една пара! Още една пара! И става
așa va fi arată ca, zato i to obicemi. Zato i to obicemi. 30 години оркестърът Орфи Клер, шампионите на Европа и България. Океани и океани. И океани. Нервим, бисим нервим, пане! 100 казахме, 150, 200, 250 евро. Ачем го, ачем. Ти имаш една гуд чило, ще искам... Ачем го. Пера така, то спи. Искам нещо, талава, балава, тхело. Айде. Хей, хей, раз. Барер гюм чая, барер гюм. Ла минор, колеги. Барер гюм чая, барер гюм. Екара вари, екара. Кяму кюм и да не светая. Не вале, сарине. Барер гюм чая, барер гюм. Акало бори, ой, ганчал. Кему кюм и да не светая. Не вале, сарине. Ще правим, брат. Само да свършим работа. Верата гаса е Лери Бана. Би 30 ще ми си Сора Демави Дирус. Бая, брат, фолио. Чачана. Фолио. Спорта. Кимба, кимба. Е, омлар лести бут. Е, акер ги няма, Юри Войка. Акеро, вале. Када вали? Yes. Юри Войка, даре вас 100 евро. Юри Войка, Юлианчо. Ва, Марла. Пиди се. 100. 250, роди. Фолио Чачана. Киче га продължава за моя брат. 250 точки. Кико, колеги. Ферат казва, Яшар Селери, баба му деди и стеро и диско. Той да прави. И диско. И диско. Тихичко. Айде. Ха, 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 ха. Оригинал искам, оригинал и диско. दुनिया में छोड़ के चार के दुनिया में
Рамо? Аджереве. Рамо, после ще има. Рамо, да свършим дареването, операта го казва, ще ги поздравя всичките. Операция реди. Вахта вече, ма. Вахта. Табар. Сабин Айсел. 150 евро от Сабинчо и Айсел, мой брател. Малкият Валерчо дарева с най-новата булка. А, че, чакай малко, спокой съм, Амандик. Аз като горе ти ще мълчиш. Мега начка, рато продължа. Искам за моя братов чет, за Валерчо, бъде кога носа риси. И Айсел, искам най-хубавия кичек на Орбитлер. Най-новата двойка, 2022-2023. Те други деня са жена след тях вече. Чакай ми кемала, графон свири, майка плаче. Вахта вече, вахта, варум. Ще се вариш. Бре, ти знаеш. Сядайте. Сядайте. За моя брател, за Валерчо. Най-хубавия ключик на оркестъра. Най-хубавия. Моя братов чик. Юли, вау, ура, хез юни. 9 юли, зала Кристал, нишан ще правим, тазе пишмиш. Слотер да кроне ви. Базен перимонър, тя гара са парка люмаки се. Кай кой е вир, зала кажас, кай кой е вир. Парка крилмаки, шеттин ман. Ферата га учила ще, не ферата га. Вечо гирише, вечо. Вечо гирише, вечо. Само даряващи да останат, само даряващи.
Само даряващи. Освободете малко залата да види. Само даряващи. Валерчо, Айселка. Най-новата вулкана, бяла. 200 евро. Валерчо, Айселка, да са живи и здрави. Емра, Емра, Валериско, сигурно ти ми. На Ватко, Емра, на Валери, малък е си, Емра. Ей ти. 100 евро. Рожден ден има Юсей. Юсей. Брат, трябва да го черпиш. Съди лалески, бе. Ще му дам 1000 евро да се успокои. Чомни пари. Тъй, Шенко! Валерчо беше на България, ваканция, обаче ваканцията беше затворен кръг, булката каза да се опознаем, платиха 2000 евро, без телефони, без нищо, сватбата мина, извинява се, 500 евро за дарева, Валерчо и Айселка. Кичека продължава! Ано. Ано, кала трасо кат пари. Андра видо пашман. Каска кана ти пари. Хайде, избирай вец. Вец казва, он той двот България. 200, ки чека продължава. Чака мога да спокойно. Галина Олито веднага заповяда тука. Сомангис, ами. Галине. Извинявай бе. Да ти имам роклет. За Веци специално от Руди и Яна. Приятел идва от България специално. Фоточек. И след малко продължаваме за Косово. После за моя приятел за Тонито. Вахта вече. Кичек. Соло. Албаско, албаско. За викаче от моите приятели от Косово. Андра Вида, а мен не са биле бария. Вика Коски, Мечевски, чави. Кичека, след малко ще поздравя само за Косово. Пепе, кмета да заповеда. 50. 100. 150. 200. 220. 240. 250 евро. Зато и го обичате всичките. И аз го обичам. Вала. Докарахме фанта да ти каже и автосана бирно мара. Истина да, дама чуят всичките. И автосана козу капан. Гетирдис фанта. Не са зарадва. Милет музик, Орбитлер.
milletim, bizim müzik Orbit. Ferhat Agamız. Geldi adam kostüm müstüm ama yapan olurum. Ne alayamayın ki? Ne kıvray çeke? Ama ne kıvray? 4500 euro. Tamam pera. E tamam pera tini kıvray da nasıl olur? Pera o mırtaşka kıvray da. Pre. Geldi buradan ne pre. Ferhat Aga. Fesalo za Kosovo. Lan kuvay kıvray. Ferhat Aga gelecek. İdipat vallahi la prehmeti numara ama yandık. Domuz avcı gibi yandık. Yandık. Vallahi yandık. Pretel, naše pretel, na sički odvela najvernije Roško. Od sevestoto na Roško 200 euro, da živ i zdrav. I jedna golema para za vikača od Behan. За најстабилен викач. На град Бел. На Европа, евро. Град Бел. Керлески екзи, молец, две секунди. Бе хана гамон, ачев. Само да скажи. Еп тут мангела, ка. Лицето на град Бел, единствене викач е само бейти, друг няма никой. Калдро, про две секунди, за бе хан. Тигай го. Haydi mamo. Sen kaçalım Hayda. Шест. Тони, ела гарига, брат. Сори, всички си правим номерата, всички си правим игрите. Сори, брата. Тони, това е брат от Бариска, 150 евро за съпругата си. Да е жив и здрав. Катеачи, Тони, стой, вахта. Мердин Нерман, още едно 150. Само за колегите от Мерцедес. Още едно 150. Ani sa žugera. Na naj. Galovios. Davaj Ferataga, najhoje kiček. Show! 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 Show!
Maske na pezenu, kastar. Od Sašiva. Ja niskam izde, niskam izde. Samo za kolegite. Za ovojti kolegi. Katar. Само да реваш ти, искам. Добър е, брат ми. Специален поздрав за Малки, от Сашо Жокера. И за Уско. Аджевка, Латар. Латар. Jaria bela, mechaya te malare, arakuma bailar gyoma, abere keres te dingyoma. Gode jaria bela, mechaya te malare, arakuma bailar gyoma, abere keres te dingyoma. Mechaya ispratinava, koparo posari, uravke mechaya, mekelava evrovava, mechaya ispratinava. Dukero bela rovela ti mama, dukero bela rovela otate, odur. Само за колегите. Тъй. Камо Амал. Косодан. 100 евро дарева. Пичовете, да е жив и здрав. И за Ушко специално. Миналата пес. Ето, добре. Сомакс. Каригела. Ей, мой. Комба. Катиала. Една песен да прави тук, братче, да. Талава, талава пускай, талава. Е. Те, е, се. Е, се. Na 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 na
Daj ti si vrat mi, spokojno, ne se pritiskame, daj. Rock!
Ca ochiul pe Dane, pe Daia, pe Prale, Sarine. Bariar gheom șaia, bariar gheom, aca ne-a morit o igraja. Ca ochiul pe Daia, pe Dane, pe Prale, ia Variar gion saia, variar gion, akala boni oi kazam. Kamu kyo pedaya pedade, pe plane zari. Variar gion saia, variar gion, akala boni oi kazam. Kamu kyo pedade, pedaya, pe plane zari. Ia așa, vratne, živi, zdravi da ste. Samo da svršim работа. Така, помешно другото. Аз не съм певец, не съм тиражия. Спокойно бе, тиражия. Да се знае. Спокойно бе, тиражия, спокойно. Само даревашти да останат на дан сега. Само даревашти. Да свършим работа, музиката продължава. Фената га се леди, музик, лур. Само даревашти. Дарева! 150 евро Бенка, Германия! Емрай Сара! 200 евро! Симона, Германия! Симона, 50 евро! Сашо, Йоли, Ра, Е, Ви! 50! 100! 150! 200! 250, 300 от Сашо Йоли Гюлхан. Гюлхан 100, 150, 200 от Гюлхан, 200 евро, да е жив и здрав. Се, а, е, да, се. Камера же чекви фотографи си. Добре, да ги ухай, като ти си чиста ли стане? Чакай, ма, стоп, камера же, Бенечек. Гюлхан казах ми. Германия, ще ми шал Гюлхан, малък е. Малък е Гюлхан, аз мисля. Де, се, а. Амаро, фена, о, като ти, кога чила. Фена, началник ли стана? Пепето, утре, бърза, утре ще дои кравите 50, 100, 150, 200, 250, 300 евро от Пепе и Патка, утре да са живи и здрави. Yes. 200 евро от Асен и Милена, семейството, 200 евро да са живи и здрави, утре. Благодаря ти много. 100 евро от Емра и Аделина. Емра, Аделина, 100 евро! 150, кадър от Дас. От Дас, от Балиска. А чека на тебе. Не ма, гава, тута тя кресек си. А че, пара се, пари има. Голяма игра става въпрос. А кере? Семейни приятели. А кере, си? Сара кема семейни приятели, най-добрия приятел. Най-добрия приятел на родито иска да пей талава. Ва, иска да пей талава. Пускай Йониката талава. Барер гюм тучая, барер гюм, акена бори мой качам. Барер гюм чая, барер гюм, акена бори.
Isa, Isa, mă rompe de ea, mă rompe de ea, te plane. Ataca! Eva! Mă rompe de ea, mă rompe de ea, ea e de ea, te plane. Да свършим работа, да свършим работа. Ще има, Рудито казва... Оригинално за викача! Една голяма пара за викача. Най-добрия, най-възможния. За най-силния викача. Пирисе, 100, 150, 200, 250, 300 евро, 80-то на Рудито от Банисканата да е жив и здрав. Baner gum chayam, baner gum, akano muri oi gaja. Me mukhe me da despeda ya, me prale sanile ke o Ce sfârâ o șume! Toprau si toprau, mukte daya! Acio! Kam arânda! Rudi! Rudi! Katidi! Кам Аранда, 100 точки, Амаро, Кам Аро, чашто са Амаро, то са не от Бариска, то са от нашите. Гален, 97, 200 евро от кмета, 200 евро от кмета. Стой ви ресевро от семейството на Гален, да е жив и здрав. Ферат ги да се обрадал, Ферат. Е, плес манга са. Ферат да идва. Ай, ще ме ги ти.
Ionuță Calință, n-ai vârstă de aude! Show! Show! Mașina za всички времена Амстердам и най-мощната Рейдж Ровър 2022 Сирена Комета за най-новата за Сашо специално. Стигнаха от Рейдж Ровър. Само 20 коня. Има още много коня. Хайде! Още има. Специално за Исаин. Кишека продължава. Ето се човек на дедно с Кришнофор не го бих си. С Кришнофор. Хайде Исаин! Хайде с Кришнофор, с Кришнофор. И 50 точки за Феран специално от рожденника. Айде, мамо! Що правиш така? Що правиш така? И 20 за мене! Жив и здрав рожденника, брат ми. Пожелавам му, всяка година да е освещен от предната повече. И за рожденичка да поздрав специално да си жива и здрава. За Сибел. Со магия си, Лачо? Магия с пампули. Пампули магия. Ще броим. Иврам и Бедо. 100! 200 евро от нашия приятел. Кичека продължава. Фера такава. Айде, кичека продължава. За най-мощия специално Амстердам. Айде за човека най-мощния в Амстердам. Човека изолация! За Бедо, Иврам. За голяма сила специално. За най-големия рам! Айда! Ча! Те са много машини, мога да ги поеда! За кичека изолация! Аха! Айде за най-големия рам специално! Ча! Ча! Ча!
čoveka Marka. Jer, ajde! Ajde! Фуго да идва, моја врател, брза с малки ја понижи, има привилегии. Пири се, 100 евро, семейството на Фуго да е жив и здрав. Фиги, ком хиро. Де да знам, ба, Фиги. Не знам, ба, бате. Знаеш, исмата којка. Де да знам, ба. Ферата га? Ем ги зелки чеке. Мерце, со. Мерце, малко. Ачи, ачи. Ач, само за колегите, ние сме колеги, одавам. Майбах, той е Майбах, той е нас по-голям. И како да трябва да вземем или? Добре. Майбах, ке чекам Мерцедес. Специално за Фигито! Айде, Фигито евро! Още едно 100-200 евро! За великото Руму специално! Шоу! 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 Не се рефера така, след малко една праща музикант, аз стоям с вас. Вахта вече, о. Я и вахта. Само даряваш ти. Сома агес. Тъй. Фера така казва, аз спускам гичек за моя басист. Екстра. Платини ги чека 250 точки. Ги чека продължава от фера така. Thank you.
благодаря на играещите. Искам само даряващи, който сме забравили. Само даряващи, даряващи. Камера си, шоу видео не е дарил. Искам шоу видео да дарява. И се им меги, те ни са дарили. Аз ви помня, аз съм... Пако компютър, бавно, ама веднага ми го взе. Камера жията. Шоу видео, най-добрие, Европа. Се е чувствала. Яла кари гайс. Ком хиер. И се им меги. 100, 200 евро, семейството и се им меги. Шоу видео. Давай, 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 давай
Иди да! Сме здраво! За вас сме най-добрите приятели за Мобито и за Сабрито! И за най-добрата хикс седмица! Специално пишека продължава! Айде, мамо! Един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам аз. Една жена, тя ми е опората, стои до мен добро и зло. Тя е майка, но не редно. Beside me.
move it to the right. Shake your booty, shake your booty, shake it up tonight. Bad, bad, bad man, no bother. I love the way you move your body like you on the cover. Bad, bad, bad man, no bother. I love the way you move your body like you on the cover.